Здравейте хора, сега ще ви покажа как ще оправя цялото легло за спане и за почиване. Така, ето тук ми е офиса и тук на леглото. Добре, възглавници, зарядно. О, играчки и тук. Така. И трябва сега да се преоблека. Изчакайте там. Сега хора ще се преобразим. Хора, преобразих се и даже е тъмно. Аз и вижте мялхата. Това вече е добре. Ето го и местото ми. Изчакайте. Това е цялата моя стая и половината страна е на Цвети, а половината е моя даже и снимката е моя. Тук ми е шкафът, тук всички работи. Хора, ако ви вълнува.